Някак. Черешово или гроздово? Гроздово, моля. Не. Много весели неща. Колагеното в говежди хрустяли и кости, от който си си го прави така. Желе и не ни оставите на мира. Бърт, знам какво ще правим днес. Чакайте, не съм свършила. Стойте далеч от мен, моите приятели. Любимия ми вкус. Lucifer! Oh, Perry! Where is Perry? Две. Доказване на противното, за това опитай да се отпуснеш. Край на връзката. Направил, Стейси, направих си тук. Какво пак? Доверма! Санди! Може би бъдеш съюз. Затова знам да си мисля, че не искаш да станем съдружници. Опитам да не го приема лично. Кой добави вкуса на злото? Това е къри, но в него няма нищо зло. Може би е малко пикантно. Goodbye!